Дълго ли ще е? Искам да видя Стан дали ще излезе от невидимата кутия. Ха! Леле, обичам мимове! Измислила съм нов номер. Със сигурност ще го обикнеш! Дестини, шоуто почти свърши. А ти още не си готова? Надявам се да си с чорапи, защото направо ще изхвъртнат. Нося чорапи. Обаче някой ми е взел обувките. После да те впечатля. Дестини, вече ще затваряш шоуто. Казах ти, че всичко ми харесва. Какво още искаш? Искам да го заобичаш. На кого му пука? Обичаш ли го? Кажи. За какво говориш? Казваш ми само какво обича баща ти, какво обичат съдиите, какво да обичам аз. Въпросът е, какво обичаш ти? Конкурсите. Отдала съм живота си на тях. Да, но изпълненията не са ми любими. Не е лесно да впечатлиш хората. Звучи трудно. Така е. Всички очакват много от мен. Щом не е изпълнението, кое ти е любимото в конкурсите? Ами, по време на конкурса ми Стампа, посетих децата в една болница. Занесох им подаръци и се забавлявахме. Беше много хубаво. Значи, ти харесва да помагаш? Да. Но мисля, че са ми нужни конкурси за това. Може да съм сбъркала при званието си. Ако искаш да намериш добра кауза за това лято, мога да ти помогна. Ще се радвам. Е, ще закриеш ли шоуто? Не, вече нямам желание. Хайде, да гледаме едно момче с кукли, направени от чорапи. Благодаря, Барт. Вече знаем, че освен краката, чорапите могат да стоплят и сърцата ни. Лека нощ на всички, диджей Лу приключва. Чакай, не е минал моят ред. Свин, нямаше да участвате. Вече размислих. Добре, този ден просто няма да свърши. Но не мога да се справя без приятеля си. Фин, един танц? Нашият танц? Съжалявам. Просто се развълнувах, че имам нов приятел. Но ти обещах и трябва да го изпълня. Прощаваш ли ми? Да. Значи не те е страх, че ще те смачкам? О, ужасен съм! Но ако някой ще ми чупи ребрата, искам да е най-добрият ми приятел. Ребра. Остани с мен, приятел. Готов ли си? Да го направим! Но ще ни трябва малко помощ. Гуен, ще се включиш ли? Аз ли? Сигурност е по-забавно от това да ме напръска с кункс. Отвратителна е! Затова я харесваме! Готови ли сте за финала?